Здравейте, прекрасни момичета! Днес се включвам съвсем за кратко, за да ви кажа, че Crazy Summer наистина е Crazy Summer. И когато LR Health and Beauty каже, че ще има Crazy отстъпки, наистина го правят, защото вчера пуснаха комбинация от дневен и нощен крем от двете серии Nano Gold и Beauty Diamond с 50% отстъпка. Аз искам да ви благодаря за това, че вчера ми се обадихте и ме затрупахте с поръчки, но днес искам да ви покажа и да внеса малко яснота относно съставките, специално на Nano Gold серията. Всъщност това е серията, която аз използвам, дневен и нощен. Ето ги кремчетата, това са моите опаковки. Искам да ви кажа, че това са кремовете, които всъщност това са първите продукти, които аз опитах на LR Health and Beauty преди почти една година, и те са виновниците аз да проявя допълнителен интерес, да видя още продукти и да се убедя в качеството си и да започна да ги предлагам без никакви притеснения. Nano Gold кремовете са причината аз да се занимавам с LR Health and Beauty толкова ентусиазирано. Основната характеристика и на двата крема, дневен и нощен, в серията Nano Gold е капсулираната пептидна комбинация на системата за транспорт на активните съставки до дермата на кожата за намаляване на мимическите бръчки. Златните частици под формата на колагенов бустер, които повишават синтеза на колаген и подобряват еластичността на кожата ни, както и копринените протеини за осезаемо по-нежна кожа. Дневният крем Nano Gold съдържа още масло от кайсиеви ядки, протеини, гликопротеини и полизахариди от соя, за да може лицето ни да бъде защитено на 100% от УВ лъченията. А сега за нощният крем. Освен екстракт от Euglena gracilis от микроводорасли, богатият ни нощен крем съдържа комбинация от масла от жожоба, маслина, шея, плюс витамин Е и още восъци от слънчоглед и мимоза. И всички тези съставки, за да имаме една естествена регенерация на кожата, намаляване на бръчките и на фините линии, повишаване синтеза на колаген. А на сутринта да се събудим с по-гладка, свежа и отпочинала кожа. Днес искам да ви кажа: обичайте себе си, грижете се за красотата си, както отвътре, така и отвън. Сърдечно ви благодаря. До скоро, Нина.